Приказка за луната и слънцето. Имало едно време двама братя. Те много се обичали и били неразделни. Каквото имал единият, такова получавал и другият. Като дошло време да се женят, си избрали за съпруги две сестри. Дори децата на двамата братя се родили в един и същи ден. Те били момичета. Едната нарекли Слънце, а другата Луна. Но децата били съвсем различни. Слънце била смела, умна и решителна, с неустоима красота. Луна била плаха, неразумна и не така привлекателна. Двете братовчетки расли заедно високо в планината и почти не срещали други хора, освен родителите си. Един ден принцът бил на лов. Така се случило, че се загубил. Викал за помощ, лутал се, но не можел да намери своите хора. Стъмнило се и той видял някакви светлини на самия връх на планината. С много усилия, гладен и жаден, премръзнал от студ, владетелят на кралството почукал на вратата на къщата, от която идели светлините. Това всъщност бил домът на двамата братя, където те живеели със семействата си. Подслонили братята принца, нахранили го, нагласили му удобно и топло легло. На сутринта Слънце и Луна му поднесли богата закуска. Щом видял Слънце, владетелят бил запленен от нейната красота. Толкова харесал, че я поискал за жена. А Слънце била във възторг. Цялата светела от щастие. Тя правила планове за женитбата си с принца, като споделяла всичко с Луна. Не виждала как сърцето на братовчетка и се родила една ледена топка, пълна с омраза, злоба и завист. Ледената топка ставала все по-голяма и накрая се превърнала в днешната Луна. За да не позволи на Слънце да се омъжи, Луна превърнала краля в планета и започнала да обикаля около него. В сърцето на красивата братовчетка също се появила топка, но тя била направена от доброта, вяра и обич. Тя растяла, наедрявала и станала голяма звезда. Хората я нарекли Слънце. От тогава Луната обикаля около Земята, а Слънцето ги дарява с топлина и обич и вярва, че някой ден ледената топка ще се стопи и животът ще тръгне по-старому.